Пак онова нашето парче да разберем. Действа ли ни като преди? Може ли да ни подбуди? Отговори ми. Иска ли ти се да те паля? Ах, лей, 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 побъркай ме. Иска ли ти се да те галя? Ах, лей, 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 навсякъде. Иска ли ти се да викам? Ах, лей, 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 побъркай ме. Иска ли ти се да пивам? Ах, лей, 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 навсякъде. Иска ли ти се да си поръчаме пак онова наше питие да разберем?